И какво става, хора? Аз съм Slender Gaming, а тук с мен е G-Boy. Джедо... Да. Да. Кажи си името, не мога да ти го принеса правилно. 4321, Джедо 4321 и не ме ударай. Чакай, тук има PvP. Епа има. Супер. И не, ще търсим. Ще трябва да правим направим къща. Да, трябва бързо да направим една къща. Аз нямам храна. Само един голден апъл. Добре, на къде ще вървим? Гледай, тук мън са направили вратичка. Искаш ли да е тук? Еми, добре. Виж. Тук гледай, имам безкрайен... Охо, те под... Да. Аз имах преди малко безкрайен спид. Ако мислите откъде ги имаме тия брони и неща, от... Те си знаят, ако играят в Gameplay България. Да. Ако играете в геймплей Бога, ще разберете. Аз махам дърт. Това. Чакъл. Ей! Извинявай. Не, няма проблем. Тъмно е просто и не виждам много. То аз съм секс-рей. Секс рейли си. Да, ама то хората дори да кажат на админа. То Slender Gaming не ми е истинското име. Да не го кажеш сега. Няма, бе, не бой се. Да не го кажеш истинското име в Майнкрафт, защото ще кажат на админ, на онера и бан. Веднага. Факли сега трябва да копай. Да намерим факли. Тук си със секс-рей, бе. Джопа, до къде стигнахме ние? Идвай. Чакай, аз сега ще направя crafting table. Е така, нека да ни е светло. Чакай малко, аз какви ги върша. И сега какво да направя? Да, дървена мотика ще направя да видя как се ресва. Аз имам... Имаш ли едно обработено дърво? Да не прекъсвам. Ще обработиш ли едно, защото... Да. И то се обработват 4, да, ама... Нищо, дай само едно. 4, да. Мерси. Аз ще покопая малко. Мага, съм баят тъв, значи забравих как се прави дървена мотика. И правя вместо мотика, правя брадва. Ето, по същия начин като преди се ресва. Добре. Значи чакаме да стане ден и отиваме да строиме къща. Така. Имаме много дърво, аз имам 4 стака необработено, а той колко има, не знам. Колко имаш? Колко имам? Да. Обработени или необработени? Необработени. 2 стака. Е така го нека. Чакай, малко да разширим. Не, той не трябва. Копай надолу. Нещо, чакай, аз ще направя реса. Колкото е голям? Ема тук няма да живеем ние. Къде ще живеем? Нали къща ще си направим. Що не направим така? Аз искам дървена. То дървена, знаеш, че може да става някой да запали горски пожар. Това ми се е случило, на синглплеер. Става горски пожар, ама беше на Hexit. Става горски пожар, там пожар се разпространява навсякъде. И дървена къща, стига до нея, пали се цялата и то тук, както има такива хора, ще вземе да запалят някъде пожар, то в гората ще стане горски пожар, бавно ще се разпространи. Добре, както искаш. То като си на камен. То така е, че като си на камен е по-лесно, защото така. То като си на камена къща е по-лесно, всъщност. Добре. Ама ако искаш да го направим то па стигнах това. Мале. Чакай, сега ще направя рез. От тука. Ама да е голям и дълбок, нали да? Да, сетих се.
Чакай, това дали мога да го слуша? Охо, да бе, мога. Тия дръвчета не са в рез. Колко да е голям? Аре, ще го направя до тук. Добре. Рез, селект, верт, рез, Тук само те. някакви хора идват и ме питат само, леле. Как да се казва реса? Не знам, както искаш. Не бе, тирши. Аре, YouTube крав, защото нищо друго не ми хрумна. Да. YouTube. И готово. Сега чакай да те добавя. Рез. Я мога ли да чупа? Все още не, аз още не съм те добавил. Да. Как ти беше ника? Чакай, готово. Така. Мога ли да чупа вече? Не. Все още е. Мога. Да, аз се добавих. Снимки. Добре. Да. Чакай се. Бе дошъл Джеди в YouTube крав. Собственост на Джеди. Чакай само ако се изкача. Аз къде паднах? Я ходи да намериш такова. Какво? Въглища. Аз разширявам. Добре, ти разширявай. Чакай, дай да направим един чест. Аз имам 5 чест. Служи ги тука. Къде? Е тук. Не, всъщност да бе, и така става. Чакай сега да оставим нещо. Мотика къде е? Не, къде ще оставам и аз? Добре, оставихме ги. Добре, аз сега... Къде да направим мината? Ето тук, къде я започнах. Супер. Това ние може малко да се прибием, вътре няма нищо. Да. Чакай, аз най-добре да преместим крафтинг тейбъла. Защото добре да ходим. Защото знаеш какво ще стане? Защото там примерно е крафтинг тейбъл, ще направим така. Чакай, сега отивам да крафтна една джубокс. Така. И ще вземе да паднеш вътре. И ще е малко досадно. Да. Започнал си Да, хубаво си започнал мина, ама... Прокопах я вече, знаеш ли? Прокопах я! Забавих се. Не знам, почни а ти откъде искаш. Тук арфа да го запълним. Топа, аз се прибих. Ето тук даже е направена мина. Ама все пак ще въоръжа. Чакай, идвам и аз да ти помагам. Къде? Там като скочиш. Чакай, телепортни се. Чакай, тук има ли рез? Супер, даже няма рез. Епота. Къде имам? Да. Копай на някъде. Извинявай. Няма проблем. Аз си оставих лопатата. Аз будалата реших да си оставя лопатата, защото си викам. Ние не седнахме хоум. Да. Чакай, ще напиша бак. Топаме. Къде ме сложи? Добре, бак.
Аз съм до къщата. Телепорт. Тъпа. Чакай се малко. Тъпа. Чакай. Дж. Ще снимаме ли до тогава или? Да, до тогава снимаме. Добре. I set home. Така. Сет. Хаме. Така си го диктувам. Добре, аз съм се го сетнал. Аз го сетнах. Почна ли да таковаш? Да, снимам вече. Добре. Добре хора, аз смятам това да е края на клипа, защото трябва да вървя на училище. То... За 6-ти клас, какво смяташ? Добре. Втора смятам, добре, аз бях Slender Gaming, да не се едно не сте го видели това, добре. Не сте чували, че кой е на училище, добре, аз бях Slender Gaming и